Уважаеми дами и господа министри, уважаеми представители на медиите, тази седмица България даде свой принос в формирането на европейската външна политика. Брюксел уважи резервите на България за 3 физически лица. Руският патриарх, собственикът на Лукойл Олег Перов и председател на обединението, което снабдява мотористите на софийското метро с резервни части Махмутов. И искам да е ясно, че тук не става въпрос за личности. Става въпрос България да отстоява своите национални интереси в областта на енергетиката, на транспорта, така както правят други държави членки на Европейския съюз. Специално за този 21-ви пакет санкции. Става въпрос за принципа религията да не се вплита в политическите противоборства, особено когато в Европа бушува война. Всяко решение, което допринася за деескалация, е принос към мира, който искат всички нормални хора и на Запад, и на Изток. В тази връзка беше и нашето решение България да не вземе участие в консултациите на неформалната коалиция на желаещите. Българската делегация бе в Париж в знак на уважение към френският президент и към нашият съюзник Франция. Защото вярвам, че стратегическото пробуждане, за което стана дума в Париж, трябва да започне с преговорни усилия за възстановяване на мира в Европа и с... Уважаеми дами и господа министри, уважаеми представители на медиите, тази седмица България даде свой принос в формирането на европейската външна политика. Брюксел уважи резервите на България за 3 физически лица. Руският патриарх, собственикът на Лукойл Олег Перов и председател на обединението, което снабдява мотористите на софийското метро с резервни части Махмутов. И искам да е ясно, че тук не става въпрос за личности. Става въпрос България да отстоява своите национални интереси в областта на енергетиката, на транспорта, така както правят други държави членки на Европейския съюз. Специално за този 21-ви пакет санкции. Става въпрос за принципа религията да не се вплита в политическите противоборства, особено когато в Европа бушува война. Всяко решение, което допринася за деескалация, е принос към мира, който искат всички нормални хора и на Запад, и на Изток. В тази връзка беше и нашето решение България да не вземе участие в консултациите на неформалната коалиция на желаещите. Българската делегация бе в Париж в знак